Уважаеми дами и господа, относно децибелите ми е херец и шуметърната вълна, електромагнитното поле спрямо слушалките, телефона, който предава частично на мини неуловими косми, по изкуствен начин продължението, целенето с измислена подводница, която ние в България нямаме подводница, както нямаме и две подводници, камо ли една, спрямо компютърните игри и начина по който сте питали, не сте питали, сте направили, да играете на хазарт не е много приятно, защото като се ядосвате и причинявате зло на други хора, на мене, 975 000 българи срадат от това немигновено, примерно с носния секрет, по изкуствен начин се създава халюциген, който от 2000 заболеността е такава, но не е внушаване. Важното, че науката, физиката, геометрията, математиката и програмното програмиране и Swift кодовете, заедно с C кодовете, с Visual Basic кодовете и Android кодове, Apple кодове за програмиране и Windows кодовете за програмиране, известни програмни кодове и други, позволява създаването на програми, които да правите собствени проучвани анализи, които за жал съм станал жертва и на тях, и не е много приятно. Изчезва симптома, но симптома е създаден по изкуствен начин. Взимате лекарства, смекчава болката, но реално погледнато си личи, че взимате нещо си, което е свързано с уши, нос, гърло и с мозъка, примерно да не развиете някакъв вирус, някаква инфекция, примерно. Не се създаде, Боже, дай Боже Господ, да не се случи и това и на мене, естествено. Рак, тумор на мозъка, черен дроб, повреждане и така нататък. Дори да имате мнение, мнението е противопоказно в правосъдието, защото лъжите убийствено по-късно стрелково, като един неуловим куршум. Дали съществува този проблем, целенето като за лудницата, относно гърлото, боботеща част прямо когато прещраква челюстта, и гръбначния стол по изкусен начин направено, дори това да е по изкусен начин направено, дали съществува? Съществува, защото на мен се е случило много странно. Отпускателното духането относно климатичните системи и други системи, които имат въздушни помпи, невъздушни помпи. Знаете, моторни превозни средства, немоторни превозни средства, продължението. Нещо, което няма никакъв смисъл, води до еманципация за величие, но работохолизма го имам това заболяване, но не се наслаждавам, защото и образованието ми такова от шестнайсет-деветнайсет години образно казано, нали 12 години средно образование, 4 години и 6 и 12, 18 години, едно на ум, съм един човек. С продължението, тази информация от 2024 година имате още 2 години. Аз от тогава ще стана на 39, но се надявам това нещо да не се случва, дори да не съществува там, където съществува проблема, да се разреши по един нормален, хуманен начин, тъй като има изградени законодателната част от републиканска, демократична, социална гледна точка, законодателството и царско-монархно аристократичното мислене, когато сте черногодничества, мислите за себе си относно да сте щастливи, както аз в момента правя този видеоматериал и ми достава удоволствие. Естествено, без да се нагнетява напрежение.